Здравейте, хора! И това ще е една нова поредица на Майнкрафт. Както виждате, тук съм се закопал, защото беше вечер и имаше много монстъри. И не бях толкова силен. И сега имам си ябълка вече. Абе, аз... Да. Не! Вижте, е така изведнъж ми спря. Не, ще си взема и често. Четири дърва. Ще ни трябва 3000 кубика дърво. Разбира се, да си направим около малката къща. Да. Ще мълча известно време. Да, може да ви стане тъпо. Напишете в коментарите дали да снимам някаква такава игра. Предложете ми такава за телефон. И може би ще игра, ама стига да имам време. Защото сега е някъде към... What? Някъде към 12 часа. През нощта. И съм още буден. Тук баба ми гледа нейните турски сериали. Аз тук си цъкам. Крал. Мале, има и чикан литъл. Чикан литъл. Чатам ли кара? Макар... Ко? Тъсти. Бай. Както виждате, надявам се не ви стане скучно. Ще бъде... Така. Мале, така ще ми дойде много тясно нещо. Какво се прави? И клипа няма да е кой знае колко голям.
имам врати и съм си направил тия ненужни. Браве, най-голямото бро е. Най-голямото бро. Аз съм бро. Опа! Дървото ми се върши. И бързо в гората за набързо да нацепа малко дърво, защото има монстъри и ще ме изядат, ще ме убият, ще ме наебат. Ела ми бе. Давай. Не искам да има монстър. Умри бе. Хайде, умри. Хайде, умри бе. Педал. Мале, брадвата ми ще се щупи след сега. И сега. Просто направя още една брадва. Ще се щупи, като почнем да копая това и чуп. Какво е тази брадва много преда? Скоро ще трябва да ходя за камъка, ама... Бедна работа, бедна. Много бедна работа. Бла. Засъмнах на един приятел преди малко, защото забравих как се правеше плюсче, както виждате тук пред това. И налагаш само зона и аз го питах дали съм го събудил, той бил навън с баща му, пас. Се пребрах преди 3 века. И колкото направи един статик 48. Малко пръчки. Мога да направя 92 бутона. О! Изкара ми английци тази кокошка. Време е да вземем
малко камък. Защото знаете колко съм беден, нямам дори кища. Стъпото е, че имам. Ко? За 2 секунди поникна трева. Най-реалната игра. 2 секунди ни поникна трева. 2 секунди и поникна трева. 2 секунди и поникна трева. Сега трябва да събера 5 милиона стака камък. Надявам се намеря айрон по пътя, ама едва ли. Би трябва и тук да има някъде айрон, но не мога да открия. Дори икон не мога да си открия. Ти сериозно ли? Мале. Значи сега ще ви е тъпо, ама няма какво друго направя. Айрон. Чайте тук да направя един чест. Тук да имам. Ще направя 2 печки. Ко? Няма печки. Ще ми трябва малко камък. Бам, една кирка. Значи тази ще взема. И ето. Айрон е това. Няма що. Едно айрон. Трябваше да погледна нагоре. Бум! Още айрон. Супер. Ко? О, не. Ко? Ни. Ни. Толкова ми стига. Ще трябва да сложа торча. После. И имам вече печки. Тук ще поставя айрона да се смелтва. А пък тук да се пече храна. И това ще е от мен, хора. Чао!